искал да видя как ще реагира тренерката Кати, когато разбере Макс е женкар. Какво каза току-що? Казах ли нещо? Да, не казах нищо. Чуло ви се. Тенисистките идват. Отидете да прочетете някоя книга. Тонка, хубава си. О, хубава ролица. Уи, Гучи. Не мога да намеря марката. Не е твоя работа откъде купувам нещата си. Понка, не ми казвай, че ми се сърдиш. Понка, не се обиждай, шегувахме се. Да, вече знам мотото на кампуса. Кампусът е едно голямо семейство. Радвам се, че успяхте да научите мотото на кампуса, но вече промених решението си да бъда приятелка с вас. Чакай, обърках се. Нямаме нужда да си приятелка с нас. Завършвате тези две печемчета, каквито да са. Да, Пънка, имаме нужда И от помощта така ти. правите. Знам, че си в кампуса дълго време. Завързвате Приятелка ги. с всички. Така е. С каквато да е ластичка, но важното Искаме да ми е кажеш, кой е някаквата си най-готиният човек в такава. кампуса? Отделяте си Готиното такива момче, перчеми, заповядайте. дълги. Той вече Най-важно влиза да с са мен. дълги и така да не са много. Какво? Искаш да кажеш, че най-готиният човек в кампуса излиза с теб? С лузъра? Страхотно, прецакани сме. Да, вие мацките сте прецакани. Момичета, това е новина. Ще ми стане лошо. Това е жалко. Защото Чакай да единственият го готин човек правя. в кампуса излиза с зубър. Това е, ще намеря този човек и ще го накарам да зареже Понка и да се влюби в мен. Защо ти може да се влюби в мен или в Лоло, или нещо такова? Защото реших, че е време Ето за след тренировка с като... Макс. Ще стоя тук и ще играя ролята на жертва. След като сте готови, завършвате с това. Нищо бързо. Нищо не предполагам. Не ме ли Това. съжаляваш? И Познай. става Ти много измисляш глупости. хубаво и презентивно. Винаги измисля нормални неща. Ето. Положи не се